Уважаеми зрители, гост в студиото на Будилник е фризьорът от Велико Търново Теодор Неделчев. Добро утро и добре дошъл в нашото студио. Поводът да те поканя са празнични дни и разбира се прическите, които великотърновци искат да се направят за Нова година и за празниците. Сега знаем е такъв момента, че всяка дама, пък и всеки господин иска да изглеждат максимално добре. Какви са тенденциите при жените и мъжете? Нека с жените започнем. Преди да започна, мога да кажа, че новогодишните празници са един хубав повод всеки от нас да промени своя външен вид. Ние чакаме с голямо нетърпение да дойдат. От ранно детство знаем, че по това време се сбъдват мечти. И децата чакат подаръци, а ние големите имаме прекрасен повод да покажем своята нова прическа, да покажем своите нови дрехи. Като не трябва да забравяме, че прическата е много важен елемент от визията ни. И от нея трябва да блика синхрон с нея. Но и е повод, тези празници са повод, ние да променим пък малко от външния си вид. При дамите, ако имат права коса, могат да я накъдрят. Това е много ефектен вариант. Могат да използват ролки, маша, преса с приставки. Добър начин за експеримент е, примерно, ако дама с права коса не само я накъдри, но примерно я събере в кок. Което е също актуална тенденция. Кокът е винаги официална прическа. Трябва да се съобразим и с, разбира се, с косата. Нали? Примерно къдравата коса подхожда и на дами с къса и с дълга коса. Но примерно за дълга коса може да насочим и сега е много актуална. Това е конската опашка, права, пригладена. Може да добавим бижу към самата... Интересно ми, трябва ли да е съобразена прическата и с облеклото? Аз като човек, който изобщо не разбирам и по някакъв начин, трябва ли да се търси там синхрон? Или какво? Да, но хубаво е. Хубаво е и красиво. С една официална стилна рокля не би подхождала рошава червена коса. Примерно, които сега са тип, да речем, полигенова. Така, доста актуални с отнемане на дължината от едната, примерно ако от едната страна се махне дължината. Избора на прическа зависи ли, например, от възрастта на човек? Идват ли при вас по-възрастни дами да искат някакви по-младежки прически? Или има ли такова някакво значение, разделение или не? Има, да. Значи възрастта също оказва влияние. Би било смешно по-възрастна дама да направи тинейджърска прическа. Значи, не би подхождало, би било ефектно със сигурност. Би привлякла вниманието на околните и на... Но има ли такива клиентки, които искат подобни неща или? Да, винаги има, които експериментират. Добре, при мъжете какво е актуално? Мъжа по принцип винаги така с къса коса или вече и там има някакво развитие? Да, пак са по-късите дължини, но примерно с будлички отгоре, кичури, примерно с повече обем и изправена назад. Тези, които бяха ретро прическите, се завръщат. Да, бритона, който е на пластове, който покрива окото. Също се забелязва с така тенденция, при която мъжете така започват да носят малко по-големи дължини, унисекс, които са. Нали, късото за този сезон вече почва да избледнява като тенденции. Така и по модните форуми се наблюдава това. А кои са от великотърновци така най-предпочитаните за новогодишните празници прическа? Какъв тип как искат да изглеждат те в новогодишната нощ? Да речем, защото големите празници... Не знаем, че болярите сме по-специфични и винаги търсим така привличащата внимание прическа. Наистина има хора, които искат да експериментират и го правят. Така, вече много зависи от самата коса и визия.
Добре. Така. До каква сума могат да отделят великотърновци, да речем, за новогодишна прическа? Ами, те варират сумите. Средната е може би около 30-50 лева за така хубава прическа с постригване. Да, позволяват се много хора такава сума. Напоследък не е чак толкова много. Нали, но... Може да се каже, сравнено с миналата година, че имате сега повече работа и няма такава криза, за каквато говорят във всички сектори. Специалисти. По празниците почти криза няма навсякъде. Нали, ние виждаме, магазините са пълни, заведенията са пълни. При нас има хора в този сезон. Но вече преди това и след това се чувства. Има така... Какво е важното за поддръжката на една коса? Да види тя така... за поддръжката... Да изглежда, виждаме по телевизията реклами, какви ли не... Шампуани, бляскави коси. Възможно ли е това или... Ние може да направим отделна тема само за поддръжката. Там е много информацията, но най-така бегло мога да спомена, примерно, че много е важно факторите са външни и вътрешни. Вътрешните това са храненето и основно кръвоснабдяването. Важно е какво консумираме, за да имаме нужните елементи за бляскава коса и хубава коса. Външните фактори, това са вече прекалената употреба на стилизиращи продукти. Ежедневно, просто това е вредно за косата. Гелови, лакови, тези неща са вредни? В много продължително употреба това наистина няма да доведе до нещо хубаво, но може да се правят маски за коса, има много вече балсами, козметиката предлага много възможности и наистина човек трябва да не пренебрегва този фактор. Добре, ти каза храната. Може ли да посочиш какво човек да яде, за да има така здрава коса? Той изобщо всъщност като цяло. Да, то се отнася за цялостното здраве на организма. Няма как да имаме хубава коса, примерно, а пък болно тяло. Всичко е много взаимно свързано. Основни елементи за косата това са сярата, която наричат елемента на красотата, силициевия двуокис, като тези два елемента ние можем да намерим в пресните зеленчуци много. Тук може да споменем, че колкото сме по-близо до природата, толкова и нещата с нашето здраве са по-добре. Какво може да докара, извинявай, че те прекъснах, до косопатът, например, при мъжете много често срещано явление? Там факторите са... По-скоро наследствено ли? Да, генетични, но има и стресова основа. Съвременният динамичен живот така... То всички, така или иначе, хора са подложени на стрес. Да. Добре. Как стои въпроса с гримирането за новогодишните празници? Там какви са тенденциите? Гримът... Защото прическата е неразривно свързана и с грима. За дамите това е наистина също важен елемент. Сега напоследък... Какви са там, тенденциите? Се завръщат очната линия от 60-те години, която е, но сега вече е малко по-променена, като е с 2 или 3 стрелки дори, които са от окото към слепоочието. Друг много актуален вариант е бронз ефекта, златото, кафяво-златистата гама за сенките. По празниците винаги може да се направи, една дама може да направи впечатление с едно ярко червило. Типичното за холивудските дами от Оскарите, с едно червено червило, няма как да не бъдете забелязана. Има ли така великотърновки, които идват при вас и казват, ама искам да направиш като еди коя си холивудска актриса, искам нейния грим, не знам, така...
Винаги ви е впечатлението има на такива, вас, но наистина трябва да се съобразяваме с даденостите, които има самата дама, защото дали примерно, може да се приложи? Да, при много примерно тънки устни, червеното червило просто е смешно. Или пък сега е много, дамите много си слагат ботокс и устните им са така силиконови, но при едно червено червило просто то ще изпъква много и няма да е колоритното и хубавото, шармантното, нали, така да внесе романтиката. Добре, вие като специалист, гримьор и фризьор, какво препоръчвате на дамите за новогодишната нощ специално? По-силен грим или вечер ли? Значи много е важна обстановката. Много е важна обстановката. Ако е примерно по-тъмно заведението, опушения грим на по-младите дами са така доста добър вариант и избор. Друга така за дамите на всички възрасти, примерно натуралният грим. Това е когато съвсем леко се подчертаят очите, няма изпъкнали тонове. Това вече, нали, при по-такъв светли тип заведения може да си го позволят. Защото просто при тъмен грим в светло заведение просто има така... Светлината ли дава някакво? Не се... Какви са ти впечатлението? Мъжете или жените са по-суетни в нашето съвремие? На мен ми прави впечатление, че така вървейки по улицата, мъжете по-някак си... Аз ти благодаря за въпроса. С повече гел на косите си, с повече пъстри дрехи, някакви такива неща. Има ли? Да, много си близко до истината. Да. Наистина, при тях. Да, мъжете вече започват да изпреварват жените по суетност, започват така да държат много на външния си вид. Наблюдава се не само при прическите, наблюдава се и при козметичните процедури. Обезкосмяването е доста така модерно, може да се каже, за мъжете. Скубането на вежди също започва да се наблюдава. Те по суета просто започват да изместват жените. Изместват жените? Изместват ги. Но това може би се случва, защото пък жените започват да командват, започват да вземат позиции. На какво се дължи това според тебе? Такова изместване? Защо така? Може би от бляскави корици на списание, които гледат, искат да приличат, както каза и преди, жените искат да имат прически и гримове на холивудски актьори. Това ли? Да, и телевизията и медиите влияят по някакъв начин. И модните подиуми влияят. Наистина по модните форуми се наблюдават тези тенденции. Те не могат да бъдат избегнати, ние може само да ги наблюдаваме и да ги анализираме. Добре. Кое е така странното нещо, с което ти се сблъскал в работата си? Най-странното искане или нещо, което невъзможно така фризьорите да осъществят? Примерно много... Се е случило ли някой случай да не разкажеш? Каза точно конкретен не се сещам, но примерно имам клиенти, които примерно нямат коса, но да дължат, искат да имат примерно... По-дълга. Удължаване на коса. Не, че не може да се случи, но просто трябва наистина да се съобразяваме с даденостите. Добре. Благодаря ти за този разговор. Надявам се да сме били полезни на нашите зрителки и зрители и ти пожелавам една чудесна новогодишна нощ. Благодаря. И много успешна, разбира се, 2012 година. Благодаря и на вашата телевизия също пожелавам да сте живи и здрави и много успехи. Благодаря.